Честита нова година на всички и добре дошли в първото видео за 2023-та. По принцип играта изобщо не трябваше да бъде тази, но другото имаше доста сериозен проблем. Мислех да започна с епизод на Animal Shelter Simulator и това, че трябва да полагаме грижи за своите домашни любимци или дори за уличните животни, тъй като те не са виновни, че са такива. Станали са заради някои хора. А това, че на територията на България има много такива животни, само държавата е виновна, че не влага достатъчно средства. И усилия също. Но обаче играта не ми позволяваше да си мърдам мишката, опитвах няколко часа да го правя това нещо, но неуспешно. И за жалост времето ми е наистина ограничено сега покрай празниците, затова трябваше да измисля бърза алтернатива. Та днес ще играем How to Build a Snowman. Какво точно представлява играта, след малко ще разберете. Разбира се, вие ако желаете още видеа през тази 2023-та, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега, да започваме. Мамо! Вали сняг! Това е Тоби. Така, Марта! Дядо ти щеше да се зарадва да излезеш от снега. Искаш ли да излезеш и да направиш един снежен човек? Дядо ти ми обясни как да го направиш. Кой не знае как се прави снежен човек? Само човек, който не е виждал. Да, мамо, благодаря. Ами, да отиваме. Така. Ха. Опа. Нека направим една гигантска топка за основа. Ето така. Така, да направим още една. Само, че... И сега ми искат още една за глава. Ама... Тази заглавата трябва да е по-малка. Добре, не ми позволява да я направя по-малка. Явно ще бъде целият еднакъв. Готово. Вау! Магията се случи! Така, има нужда от малко декорация. Разбира се. Камъчета. Морков. Тази врата не се отваря. Маля, аз къв съм малък. Добре. Ето, отсам. Морков. От вкъщи ли трябва да ги взема тест? А, копчета ще ми трябва. Това пък какво е? А, шапка, добре. Така, така. Ми тук няма друго. Вратите не се отварят. Сега ще му я поставя. Така, опа. И... Къде да му намеря другите неща? Аха, ето ги. Добре. Събираме ги и отиваме да ги наредим. Така. Прелест. Най-важната част. Сърцето. Моля? Как сърце, бе? Сърце? What? Поставих му го. Някаква тъмна магия ли трябва да бъде? Сега па и ръце. Да. Значи когато му поставиш сърце, но няма ръце все още. Ха-ха! Защо? Как ще му сложат такива ръце? Еми... Тук няма. Той се е преместил. Господине? Майка ми! Защо съм построил тука с тежа човек? Нали знаеш, че не искам сняг в къщата? Ами... Не съм го аз направил. Сам се премести. Да, тя не ми вярва. Чао, мамо. Наистина ли си жив, маняк? Това няма да завърши добре. Навън е студено, трябва да му кажеш да си дойде. Тоби, къде си? Ела вътре за малко. Много е студено, така Тоби го няма. Тоби обаче не отговаря. И вече съм майката. Та-та-та-тъм. Аз мисля, че Тоби беше изяден от снежния човек. Къде да го потърся, освен в барачката? Ми... Няма. Явно е влязъл в къщата, докато съм мигал. What? Оле, майко! Не може да е тук, трябва да е в стаята си. Каква гигантска дупка само. Оле,
Този сняг имаше ли го? Сигурен съм, че не. Лошо! Тоби! Няма го в стаята си. Сигурно се е скрил в онази дупка! Дано! Стаята на Тоби се отвори пещера. Робърт, здрасти Марта. Кой е Робърт? Ух! Къде се забърках? Ако четеш това, съм изчезнал или мъртъв. И ако трябва предположа, е зима. А това е дядото! И малкият Тоби е построил първият си снежен човек, следвайки неговите инструкции. Води се война. Война, която продължила хилядолетия. Война, която трябва да спечелим. Интересно. За каква война за бога става дума? Наричаме на ледена епоха. Да. Мани, Сит, тук ли сте? А реално аз чете ето тези. Така, не ми харесва на къде води това. Ау! Не! Край, хванаме. Накъде се очакваше да бягам? Виждам го и се махам. Надявам се да не дойде насам. Чакайте, тук някаква дъска. Ама! Накъде да ходя? Това пропадна! Ох, изкарах си акъла! Мале! Не съм очаквал, че игра с снежен човек може да бъде страшна. Ей, сега си правя лайката! Какво за бога е това място? Татко, какво си направил? Това е баща и дядото, реално. Сътворила някакъв змей, ми се струва. Трябва да захраним със сила Онстансол. Да съединим тялото му. Моля? Добре, интересно. Това ако го закарам насам? Давай! Нищо не стана. Това тук се нарича каменото сърце иначе. Добре и... Колко още такива трябва да направя? Може би това да го... закарам насам? И него? Не! Защо? Здравей, приятел! Кажи ми, че ти си добър поне. Добре, да направим още малко. Може би този стяг не му стига. Това е крипи. Задъра! Може ли да си ходя? Чакайте. Ще направя още един, за да се бият взаимно. Това беше странно. Какво се очаква сега аз да направя? Това е най-странната игра, която съм играл някога. Брат, защо? О, не! Това е он, Стасноу! Аз преди как го прочетох? Добре дошла в семейството Марта Стивенсън. Какво си ти бе за бога? Чудовище! Край. Ще ме изяде. Супер! Чако е много-много дълго. И е много-много гладен. Айде! Мога да бягам! Добре, не мога! Разбрах какво трябва да направя. Тук ще умра много пъти. Така, това се затваря, това се отваря.
И сега? Не се ли измори да бягаш, Марта? Вай! Няма да спреш да се опитваш. Нямам каменното сърце. И не знам как да го използваме. Аз дори да го имам, като не знам как да го използвам. Защо трябва да се случва това? Ще те хвана така, както баща ми те е хванал. Робърт. Имам същите смели очи като него. Ау. Ето го сърцето. То би ми го пуса. Да и го използвах като хората. Няма как да разберем. Или съм оцелял, или съм умрял. Ами хората, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни игри, не забравяйте да шумите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!